изключително актьорско майсторство в изграждането на силно въздействащия образ на обощаря Петър. Представлението «Бутушът» на драматичен театър Стоян Бъчваров – Варна по пиесата на Лило Петров с режисьор Стоян Радев – ГК. Добър ден на всички! Тъй като театъра е колективно изкуство, тази награда всъщност е за целия екип на нашия театър от администрация през актьори и технически служби, изобщо всички звена, без които театъра е абсолютно невъзможен. Тази награда е за тях. Искам да благодаря в професионален план на моя преподавател, професор Красимир Спасов, който тази година ни напусна, който промени изцяло живота ми, въвличайки ме в пътя на театъра. Благодаря от сърце. В раздел театър.